Имате бавен и прекъсващ интернет, значи сте попаднали на правилното видео в правилния канал. Добре дошли отново в канала на Ангелов Technology. Днес ще си говорим за качеството на вашият интернет, как да направим различни тестове и как да отстраним проблеми, ако има такива. Първо ще си говорим за скорости. Трябва да знаете, че не всеки оператор ви доставя пълната скорост, за която си плащате. Например, си плащате за 100 мегабита, в договора ви пише обаче с много ситен шрифт до 100 мегабита. И така операторът ви не ви доставя пълната скорост, за която си плащате. Обръщайте внимание на детайлите. За да е по-достоверен тестът на скоростта, трябва да свържем нашето устройство с кабел. Ако скоростта, която използваме, е над 100 мегабита, тогава кабелът трябва да бъде с 8 жила. Най-достоверният тест за скорост е speedtest.net. Разполагат и с приложение. Сега ще ви покажа как да изпробваме дали интернетът ви прекъсва и как да намерим проблема, ако има такъв. За целта ще използваме терминал на Mac и Command Prompt за Windows. Като бонус ще ви покажа и други команди за тези терминали, които ще ви бъдат от полза. С Command Space отваряме Spotlight Search бара, изписваме терминал и сме готови да изпълним първата ни команда. Тя ще бъде ping. Това е команда ICMP пакет, който отива и се връща, за да изпробваме нашата връзка към даден сайт, така наречен домейн. Може да увеличим трафика към сайта, като добавим -s и байтовете, с които искаме да увеличим трафика. Аналогичното нещо може да изпълним и на Windows. Натискаме Windows бутона и R и в прозорчето изписваме CMD. И така се отваря Command Prompt панела. Изписваме отново ping, но по този начин ще изпрати само 4 пакета. За да направим неограничен брой пакетите, ще добавим -t. За да увеличим трафика към даден домейн, изписваме отново ping, домейна, -t, -l и след това байтовете, с които искаме да направим трафика към определения сайт. И при macOS и при Windows спираме изпълнението на неограниченият брой пакети с Ctrl+C. Ако видеото ви е интересно, абонирайте се за канала, напишете в коментарите каква искате да бъде следващата тема. Можем да пуснем пинг едновременно до някой домейн и едновременно до рутерът ни. Така можем да разберем откъде идва проблемът ни. За да симулираме един такъв, ще спра интернета и ще видим, че тогава изписва Request Timeout, когато пакетът не се получи обратно или е с твърде голямо закъснение. Следващата команда, която ще ви покажа, е traceroute и домейна. По този начин ще видим целият път, през който минава пакетът ни, за да достигне до избрания от нас домейн. Можем да видим всичките рутери и свичове, през които минава нашият пакет. Там, където има звездички, значи това устройство е забранено да се пингва. Аналогичното нещо може да видим и за Windows. Там командата, която се използва, е trace-rt плюс домейна. Може да изпратим пинг до IP адреса на всяко едно устройство. По този начин може да видим закъснения или загуби, ако има такива. Ако имате проблеми с интернета и те се оправят временно след рестарт на рутера, за съжаление ще имате нужда от нов рутер. Следващата команда, която ще видим, е ifconfig n0.
Тя ще ни даде цялата информация за нашата Wi-Fi карта, MAC адрес и IP адреси. За LAN картата ни ще използваме същото, но с N1. При Windows същата аналогична команда е ipconfig. Но за да ни покаже цялата информация за нашата LAN карта, трябва да изпишем ipconfig /all. И така ще получим IP адресът на LAN картата, MAC адресът и IP адресът на рутера и друга информация. Ако и това видео ви е било интересно, абонирайте се за канала, напишете коментар ако имате въпрос, харесайте клипът и го споделете, за да достигне до повече хора. Чао и до следващото видео!